Когато Джин казва на Зед: You wanted to kill me back then, didn't you? You will learn. Art cannot be killed. знаеше ли, че Зед е искал да убие Джин още първия път, когато го залавят? Преди да стане майстор на сенките, Зед е част от King Cool Order, заедно с Шен. Техната мисия – да пазят баланса в Йония. По това време Йония е тероризирана от сериен убиец – Ката Чин. Но Джин не просто убива хора, той превръща телата им в театър на смъртта. Когато King Cool най-накрая го залавят, Зед настоява Джин да бъде екзекутиран веднага. Но техният учител Кушо отказва. Той вярва, че Джин може да бъде контролиран и използван. И Зед знае, че това е грешка. И години по-късно се оказва прав. Когато Джин казва на Зед: You wanted to kill me back then, didn't you? You will learn. Art cannot be killed. това е подигравка, защото Джин знае, Зед е разбрал истината още от тогава, но е бил принуден да се подчини. Последвай ме за още такива видеа.